Хора, аз съм King Pro BG и днес ще снимаме на Clash Royale по-слабия ми акаунт. Много съжалявам, но само че нямах никакво време да играе, защото исках максимално по-бързо да запиша епизода. И така, нека да се хвърлим направо към първия батъл. Така. Така, ще започнем с един хубав лайчик. Добре. Изобщо не се притеснявам за Baby Dragon. Ама изобщо. Добре, това беше ужасно. Много съжалявам. И за малко да удари още веднъж. Така. Така. Хайде, ужас. Ето така се отклонява скелета на армия. Добре, това изобщо не е на добре. Не изобщо. Нищо. Така. Абе, тъж пика не може да се намери място. Тъй. Така. Страхотно. 3 секунди. Хора, не знам за вас, но само че ако ще ми дава Silver Chest, по-добре да не ми дава чест. Защото от Silver Chest камо ли ще се падне някоя хубава карта. Докато се зареди. Съжалявам, че толкова бавно ми зарежда, само че интернета ми е слаб. Това е дека. И искам гоблин барил. Трябва ми 56. Ужас. Хора, заради една карта, в момента не играе толкова много в този аккаунт, защото искам да ми се падне да събера парите, защото ако станат преклено бързо втора арена, има много малък шанс да ми се падне, ако ме разбирате. В кой клан да влезем? Някъде, където има място само за един човек, ама като гледам със супер мъничко. Меден рудник. What? Абе, как може да има толкова
Ужас. Еми... Как гледам... Тука... Хора, само като гледам... Абе... Ще се направим нещо, ама да сега ще влезем в Legendary Team. Тъй... Сложим пикичката. Така... Супер! 100 джема! Yes! 100 джема, Добре, сега мога да си го купя, само че пък... Опа. Да искам. Вече имаме гоблин бариера. Мисля, ще ги сложам. На бомбера. Така, нека да се хвърлим в следващата батълка. Салвадор. Така. Моля се да е някакъв слабак, дето да ми активира тауъра. Супер. Това го атакнахме, даже не знае откъде му и послон. И Tower Z. Това не ми харесва. Веднъж ударим. Така. Супер се получава. И сега бие. Ох, мале. Това не е хубаво. Изобщо. Така, мускетарката ще се оправи с валкирията. Това не ми харесва. Изобщо. Ма изобщо. Добре, че останаха само 3 скелетчета. Ох, майко. Влекна ми. Добре, това не ми харесва. Че докато вижда по джайанта, докато там и уличка и става супер мега комбо. Айде. Прицакаме комбото. Нещастник. Нещастник. Така. Майко. Yes. 123. Това беше напрегнато. Така, епизодът стана 9 минути. Сега. Супер, 5 парички. Страхотно. Лошото е, че когато купуваш неща с джемове и ти взема всичките пари, но се струваше.
Така спокойно вече може да играем. Така, след този батъл хора мислят да свършваме с епизода, защото ще стане иначе много дълъг. Така. Нямаме хубав избор на карти. Страхотно. Добре хора, ще ви кажа за първа и втора арена идеално комбо. Уич и Гоблин Барел. Това не е хубаво. Окей. Давай. Yes! Страхотно! Окей. Тя още една победа и ако имаме 3 краун, ще бъде идеално. Това ще се отворим краун чиста. Така, преди той да ме изприваля, аз ще му проваля тактиката. Добре, това е ужасно. Добре, излез. Тауъра ми заминава. Нищо. Голяма работа. Лесно ви кажа, не е име тук. Не го влезам, не. Не пука, ама тук вече не запука. Излез! Да, излез. Айде, нали? И ти къста и не омраза. Мама, да. Тъй, подготвям си Гоблин Барела. Или пък да пусна с маскетарка. Бъгнат тъч. Бъгнат тъч. И сега ядосах. Давай, не ме трудаш. Мама ти тъпа. Сега. Ти биш по пеката пък. За тебе какво става, дам ти дума. Ами няма да има 3 краун.
Yes! И това беше от мен, хора. Ако клипът ви е харесал, се абонирайте, ако не сте абонирани, и ударете по един лайк. Това беше от мен, аз съм KingProBG и до скоро.